Първият мач от кръга, дублиращият отбор на Ботев Пловдив, който се намираше непосредствено над зоната на изпадащите, прие петия в класирането Беласица Петрич. Домакините бяха по-активни в началото на срещата и логично първата ситуация за отбелязването на гол бе пред вратата на гостите. В 6-та минута нападателят Самуел Акере отправи удар, след рикоша топката се озова в Димитър Папазов, който по диагонал би фаут. 10 минути по-късно Беласица организира контратака, при която Запродинев напредна по фланга, но Аспарух Смилков не успя да засече центрирането. В 20-та минута Лъчезар Балтанов бе много близо до отбелязването на красиво попадение. Капитанът на домакините отне топката в центъра на терена и с елегантен прехвърляш удар я прати по посока на вратата, но стража на гостите Кирил Георгиев със сетни усилия успя да избие в корнер. След 30 минути игра, комитите създадоха най-чистото положение за отбелязването на гол през първата част. Вратарят на Ботев Мартин Панев спаси удара, а при добавката капитанът на Беласица Марти Талушанов от непосредствена близост би над напрешната града. В заключителните секунди на първото полувреме Акери отправи удар от около 20 на метра, вратарят Георгиев без да поема излишен риск избив ъглов удар. Втората част започна с разменени роли, като в началните минути гостите бяха по-дейния отбор. В 50-та минута Беласица отбеляза единственото попадение в мача. Бившето канарче Запродине посрещна центрирането от корнер и с гола прати топката в мрежата за 0-1. В средата на второто полувреме камеруноцът Куфре Ета стреля към вратата на домакините, но Мартин Панев успя да спаси удара. В ответната атака и другия вратар в мача трябваше да се намесва, след като Никола Гелин се промуши между двама отбранителите в червено и успя да чукне топката, но Кирил Георгиев бързо скъси дистанцията и предотврати изравняване на резултата. В 77-та минута Димитър Папазов стреля веднага след като бе намерен в наказателното поле на Беласица, но ударът на 16-годишния талант на жълточерните мина покрай десния страничен стълб. В заключителните минути на срещата защитникът Атанас Чернев се преквалифицира в централен нападател и при скоростна контратака стреля от границата на наказателното поле, но ударът му бе неточен. Само няколко секунди по-късно Даниел Гичев преодоля излезналия да го пресрещне вратар на гостите, но Атанас Димитров успя да избие отиващата към гол-линията топка. Последната възможност за жълточерните да изравнят бе в 90-та минута, когато Мирослав Георгиев отправи коварен удар. Вратарят Кирил Георгиев първоначално изпусна топката, но след това я улови. Третата победа на Беласица на чужд терен от началото на сезона придвижи тима само на точка от мястото, даващо право на участие в баражния матч за влизане в Първа лига.